Готова. Готова. Старт! Браво, Маци. Браво, миличка. Давай. Опа! Браво. Сега малко упражнение в кръг. Айде, Маци. Упражнение в кръг. Така. Сега наляво. Хайде сега надясно. Тук, Маци. Тук пред мене. Така. Браво, миличка. Браво. Така. Стига малко почивка. Сега, Маци, матко, спринт. Айде. Айде де. Опа. Айде, хвани го това гърдинче. Айде, Маци. Оп. Айде. Така. Точно така. Насам. Тук. Така. Айде, писачо. Айде, последен кръг. Край. Стига за днеска. Почивка.